Как да се предпазите от слънцето ефективно, без да жертвате удобството или грима си? Да, възможно е и аз ще ви покажа как. Аз съм доктор Стиляна Трендафилова и съм част от екипа на клиники Дермакт. На първо място, защо слънцезащитата е ключова? Всеки ден кожата ни е изложена на UV лъчите, които могат да причинят не само изгаряния, но и преждевременно стареене, появата на хиперпигментации и дори появата на рак. Затова е изключително важно да използваме слънцезащита абсолютно всеки ден, независимо от времето навън, и то на всеки 2 часа. Едно от най-големите предимства на модерните слънцезащитни продукти е Hydrotech комплекс технологията, която осигурява защита без лепкавост. Този вид слънцезащити се абсорбират много по-бързо, оставят кожата суха на допир, което е идеално за тези от нас, които са в движение през целия ден и си слагат грим от сутринта. Много хора се притесняват, че слънцезащитата може да е неудобна или да наруши техният ежедневен грим. Но благодарение на иновации като Hydrotech комплекс технологията можете да получите максимална защита, без да жертвате удобството или външния си вид. Това означава, че можете лесно да включите слънцезащитата във вашата рутина. Не забравяйте, че слънцезащитата е вашата първа линия на защита срещу много кожни проблеми. Вземете правилният продукт за вас и направете фотозащитата част от вашата ежедневна рутина. Вашата кожа ще ви бъде благодарна днес и в бъдеще.